Приятели, hi guys, здравейте! Както обещах, този клип ще ви разкажа за китарата на Джони Уинтер. Искам само да покажа преди години, когато бяхме на едно шоу в румънска Унгария. Имах честта да дам на този човек една такава китара и да получа от него автограф. И както казваше мой приятел от Лас Вегас, Велески само този автограф до тук, тъй като и Джони Уинтер вече е мъртъв, струва $5000. Няма да ви говоря за долари, но ще ви покажа как, даже има филм в интернет, в моя сайт Велески Guitars, където стоим един до друг. И бях толкова впечатлен и ошешаян от това, че до мен стои Джони Уинтер, че забравих маса английски приказки. И моят приятел ми така викаше, защото имаше папараци. Стане бе, клекне бе, стане, клекне, да му да се хвана, вика в прав кадър. Така както и да е, този инструмент, за който ще стане дума, е една моя версия на прочути китари, които са измислени от двама братя до Пиера, 30-те години на 20 век в Калифорния. Ето двамата братя чехи са се чудили, ако сложат, това е първия вариант, ако сложат магаренцето, бриджа, върху дърво, се чуе ли звук. Ако го сложат върху натегнат тъпан, барабан, става банджо. Ами какво се случва, ако сложат бриджа, магаренцето върху метал? И почнали да правят проби, нищо не става, накрая се оказало, че, както пише тук, оказало се, че бриджа стои най-добре върху една пластина 0,6 от пюр алуминиум, както казват. И оттам нататък почнат да правят първите проби. Най-напред направили 3 конуса, изкопали една китара, сложили 3 конуса и едно Т-обратно сечение и така направили преработили една куха китара с 3 конуса алуминиум, като формичка за кекс. И се получила и това. След което се обаче разбрал, че алуминиевата конструкция трябва да се натегне. За да се натегне и да получи звук. Тогава се оказало, че ако вземат един капак на алуминиева тенджера отгоре и го сложат и получат този кръг, отдолу се слага един пайк, т.е. една конструкция така четиристранна, която може да се натегне самия капак и както на банджото, на тъпана, на барабана, като се натегне в един момент кожата, вече започва да звучи китарата. Така и двамата братя разбрали другия вариант, който е с капака. И аз обаче реших да направя една друга история. Да викам, след като са направили 3 конуса, или както казват те трайкон, или пък другия капак на тенджерата, защо да не взема да направя едно и такова нещо, това е, че сега мое изобретение, допринасям за новия модел на този тип китара. Това е една алуминиева пластинка, пак 0,6, вързана в една такава конструкция и от тук са направени акустични отвори. Това е нереждаемо. Тези трите неща се закрепват по същия начин, както на трите конуса. И изведнъж се получава нещо средно между хем алуминий, хем големия капак целия и най-важно, че може да се прави драйв. И няма да има фидбет. Ето се направят чисто ако се свири. Ако не да свирим с драйв,
даже се получават и много интересни микрофони и така нататък. Това е моето допринасяне за алуминиевия саунд. Мисля, че никой друг не стане сетил за това нещо. Най-интересното беше, когато давахме инструмента на Джони Уинтер. Има го това видео, клип в интернет, стоях отстрани и му свирих едно нещо, което той свирил като малък, защото беше един рок-н-рол. Който се преведеше така, когато бях малък и ходих да свиря напред-назад, навсякъде ми казваха, ето идва Джони гитарчът, този вечер той ще свири за вас. They call me Johnny Guitar. They call me Johnny Guitar. They call me Johnny Guitar. I gotta play the town. И в един момент усетих как човека така се развълнува, че се разплака и аз ще да хвърля топа за малко. Както да беше много интересен момент. Този половин часов разговор не мога да го забравя. Със съжаление, това беше 2012 година, човек е почина на другата година. И ще да правим такива инструменти, много за злабеда. Аз тогава се разболях, направихме една операция на гръбначния стълб и не можа да се осъществят много неща. Така че нямаше и подходящ менажер, но имаше един момент, в който успя да направи 6 такива неща. Тези двете са последните от тази серия, които са направени от страхотна комбинация. Комбинацията е от такъв брезов шпрепат, от украински, за съжаление, вече няма такива работи. Фурнирон с най-скъпия фурнир, който не беше тогава, който е от Тичеява. Това е махагонов гриф, вижте дизайна отзад какъв е. Мисля, че щеше да стане много интересно. Като това е един базов модел, който щеше да има такъв адаптер, такъв наклонен, комбинация с пиезо, така може да сложи още едно пиезо вътре и така нататък. Сега дома от този базов модел може да се изкарат още 10 вида инструменти. За съжаление не можем да направим тази серия, останаха само тия двете. И естествено, другото, което е най-истинският прототип, който е в ръцете на Джони Уинтер, в неговата колекция. Не знам кой държи тази колекция и може би в неговия музей, за което се чувствам безкрайно горд, приятели. Някакво друго да ви свиря, нещо друго.